Миленски, аз ще го направя футбол. Кой прави клип, бе? Аз. Оу! Това е Коко! Газденова! Нека кай мускуле. Я преста. Пазете. Аз загоре, напълно. аз загоре, братва, няма да вземам от цигари тази. Сиеме Коко! Не имаш брат, ви, ние сиеме Коко! Дай му отбива по Симо гей и сера, как това да завлипа с Дай му колко сега внимай, брат. Искате ли го? Чай, скочи на малко. Само майката е. Да ни го Я слагаме снимай на Миленски. вече. О, звяр. Бати има смола. Я дай сам ръка. Не. Направо на рамо. Дай. Оп. Дай сам ръка. Ама как ще го тухаме после, бе, тъп? Как? Хубаво, айде да видим колко ще е десето. Много ми е интересно колко ще е десето. Чакай! Айде, ти го О, зверове. дай да фърлим, бе. Бе, аз. Дай го tu. За огън. Ти ли, бруте? И аз, брате, и аз. Ти много са пъзя. Дай да бе. Не, виж това хвъстето, да. Ама къв шип е станало мой. Абе, не трябваше да слагате той нещо, бе. Чакай. Чакай, о, тук спаринг, мой спаринг ста. Так. Чай сега колкича да го тако. Ей, много сте просто. Особено ти. Чакай, Даде, за той само така трябва да да направи го нещо, ама ще го То само трябва да го дикнеш. Да го рискаш надолу. Аз го свалиш и това другото. Колко, ако свалиш той дърво, брат, сърци, брат. За цял живот. Не. Оно и за тебе. Юля? Да. Ама ти сме тенен, Е, това песа ли хака? Ще гърби, мой. Със съдействието на Кокича. Със съдействието на двата На двата бицепса. близнака. И co, ти стана бахтяк клип мой. И с помощта на Весто. Когато... Не го хвърли, бе, нещо. Когато не ви... Аре, бе, брат, Когато не ви трябва нищо. аз като ти кажа, че не виждаш, че трябва да правиш такива работи. Я ела за малко. Миленски. Я му дръпи това. Добре си е, Кокич. Ята. Направо, то снимай. Ей, колко ти завижда сега да знаеш. Малко плюнка. Това е за Фейсбук, брат. Ти не имаш. Дай една кърпа, човек. Направо с мула ми иба майката. Това е за Фейсбук, е мой. Как са без брадва са... Откъса от дръвче, човек. Буквално. Ако ви трябва дърва, аз ще ги набавя. Със съдействието на Кокича. А ти във фейса, брат. Илеско, мазния. Я стоя, че